Тръгваме на едно велико пътешествие към Алпите. Ето го, целия багаж ни е тука. Ски, ми, всичко имаме. Особено ми, най-важното нещо. Хваща ни малко гадничък дъжд, ама тъмън ще ни върви по вода. Ето го, целия багаж. Тук малко съм го нахвърлял, но това е защото днеска се прибираме към Елена и утре тръгваме към Алпите. Ето и какъв готин багажник си намерихме. Той автобокс, докато го намеря, ми костваше много усилия и стрес. Я снимай. Снимай на кола. Са, ти за малко крил, голяма работа. Цариле. Айде. Господин Кобатев, до кога ще ви чакам? Кучето ми пречи между другото. Ела бе, най-то. Ако искаш, вземай сноуборда и да се пускаме. Откъде? От Чумерна. И сега се прибираме на Елена и от Чумерна отгоре. По полето. Връх Чумерна, бе. Най-накрая след цял ден пътуване се дойдохме на Елена. И освен, че се видях с дядо и с майка ми, имаше още един човек тук. Капитане, здравейте! Че хубава камерка. Хареса ли те? Дано да издържи 3 месеца. Тук въртиш нещо, штрак. Хареса ли те? Хубава е. Град с женско име, не е Смолян. Да, не е Смолян. Елена. Капитане, ти в момента примерно си в Елена. Не, аз съм във вас. В Град Елена, самачката е. Мисля, че не е за пръв път в Елена. И аз съм много гледан. Не е за пръв път в Елена. Че колко члена са в нашия си вълна? Зависи. А сега къде си? В Елена. Сариле. Опа! Айде! Ще прави скрита камера. Ние толкова много хора не сме се събирали дори и по Нова година. Гледай Цецо, Пламката, гледай цялата банда. Тук отзади момчетата и те. Аз не мога да разбера. Отиваме на почивка в Алпите и вижте къде сме. В метро се намираме в момента и сме къде? При алкохолните напитки. Аз, знаете, месо много рядко ям вече и алкохолни напитки не употребявам. Обаче момчетата, го Слави, примерно, ти употребяваш ли? Не, само вода. Тя си много скъпа. Само вода като ужаднее. Капитане, ти си оставиш ли ти мустак за Франция? Не, ще го махна. Пристигнахме в София да сберем другите момчета. Ей, къде са? Капитани, татуисти и всякакви хора. Ей, ги. Мале, много си хубава Фреди Меркюри. Нали само най-готини стори на мустаци. Да, виж, като братя сме вече. Много гориво. Как много, бе? Дай да видя. Ей, да не запалиш. Мой да не запалиш. Чакай, тя не може да запали. Майко. Тук що пристигнахме, търсим място за паркиране. Аз, както знаете, много харесвам Италия, уникална държава. Парфюмчета ли имаш, бе? Ще се редуваме да пазим колата. Няма да дойда повече, защото искам... Само един път. Само такова уникално чувство. Само веднъж искам да го изпитам. Ясно. Просто е неописуемо. Даже мисля да се тръгнем. За да остане това чувство в нас. За една минута, за един вид. Сгради, невероятна Италия, порке на испански. Имаме нерешим проблем. За капитана няма място да паркира. Има само две паркоместа. Ти за кораба можеш да го сложи тук? Да акустира кораба. Много е усуна навсякъде. Настанихме се в квартирата. Както винаги, не е много депресавско в Италия. Ей, момчетата тук са се опънали, имат лед светлини. Много са опънали, момчета. Но иначе в крайна сметка искам да ви кажа, че чистичко е, не е лошо, матрака е удобен, жената е щастлива, което е най-важното нещо. Това между другото е най-дългото ми пътуване с кола. Официално е най-дългото ми пътуване, над може би 18 часа. Ти така ли правиш, да не се влютваш, се пръскаш и ти, а? Защото аз така да правих и сега. По мене са. Аз съм свикнал. Ама за хората около мен се държа. Няма, това за кого разтува? Какво снимаш? Писате глупости сега. И сега си помислите, гладиатори? Аз съм гладиатор. Не. Чакай. Как го развалихте? Извинете, да ви питам това какво е тук. Чакай. И сега си шибания сме. Искам да хвърлят по час. Та, знаеш какво си мисли? Това му до колене. Той вика не само морето му до колене. Мара, горешо. Ще хапнем малко. Молеца, снимай се и тука. Снимай се.
Хайде се снимаме, бе. Супер много ми се спи, за това така говоря, обаче имам много важно съобщение за вас. Тук точно зад мене в този колизеум и около него са били много важни и велики хора. И сега си помислите, гладиатори? Валя и Моро. Точно така. Не са били гладиатори, Валя и Моро. Това какво е, бе? Не, в твое дясно. Не е ли раничко 11 часа? Обяд 11 часа. Пламка, много хубав омлет имаш, обаче на капитана не знам, що е толкова голям. Капитан е по-скъп. Виж колко салами има само. Капитане ще дай ми от моя висок. Глупости, той ще даде от него. Моя motherfucker стреляла почему. Аз обърках вече. Загря с ските. Готови ли сте да пускаме връх Килиманджаро? Да. Килиманджаро. Това не ли е най-високия връх в България, Русе? Не бе, това Пампорово, виж, ние сме пред план Б. Хайде бе, курортисти! Аз не мога да разбера как някои хора могат да имат толкова настроение в 8 часа сутринта. Много странно. Аз винаги имам настроение. Искаш да му наречеш Букук? Не. Що? Що не искаш? Букук си. Обърни се назад. Доста по-безопасно, ако падне къде. Да, със сигурност. Обърни се назад. Оле, виж къде се катерят те като някакви козиле. Къде са катерите, наркоман? Айде се видим в друг живот! Пуснахме тук доста писти на бревент, не е лошо. Много страховито, започнах вече си преодолявам страха, защото ме е по-малко страх и на лифтове. И като пускаме червени и черни писти. Всъщност черни писти още не сме пускали. Ей, сега ще ми замръзнат мандаринките. Отначало пуснахме една, две, три писти, бяха много гадни и всички се разочаровахме и викаме това ли са Алпите. Обаче колко по-нагоре се качваш и по-натрудни писти, където са минали толкова много хора, толкова по-добре са пистите. Аз никъде няма ходя. А тук няма ли е по-добре от тук, бе? Къде тук е затворено? Не, аз няма да... Кобеля мръз, комарните тук. Когато ти предпише доктора вода, пиеш вода. Сутрин само като се отваря, че те пия вода, защото... Колко да се измиеш зъбите, колкото вода глътнеш с това. Има 53 билки, бе, какво са смееш, бе? Не пия алкохол, обаче ако пиех алкохол, едно егерче щях да вкарам 100%, дори повече от едно. Така ли? Виж, нарочно го прави. Ей, прасето му преди Коледа да умре. Ну-ка, я. Браво, Рачи! Ева гардероба слизи. Това ме мъчи, бе, на ти хубавото, как му я създам те, бе. Чакай, имам идея. Не! Не! Да. Имаш ли? Да. Изгубих си телефона, брат. Телефона ми падна. Телефона ми е паднал някъде. И аз звънкай. Ей, дано да е по пистата. О, не бе, аз го давах на слаби, бе. Мале, направо ми стана лошо. Чай, че ми стана лошо. Телефона ми в тебе, нали? Аз се паникал, се гледам, изгубих го, тръгвам да тичам, да таковам. Сега ще скачат удите. Ей, добре, задържа се. Почти. Ти си голям професионалист, бе. Че добре стана, ко? Ама ние хубаво сме застанали. От никъде не могат да минават. Кормайорецо. Браво, бе! Вижте, аз ви снимам на 360 как пиете. Само ние изпървай. Мале, че вкусни питиета пиете. Но не ми харесва. Пеца, в началото на клипа беше с нас, обаче цял клипта няма. Що така? Да не е случайно да си бил забрал ски паса, да си го забрал. Има ли такова нещо? Майко! Ти той ли? Мале, много си бърз. Виж, що ще го блъсне. Мога сега. Не мога наистина. Лошо ми още, мон, какво беше? Ахтунг. Че ма стресна, бе. Качалко. Взел съм си дори, защото умирам от глад в момента. Взел съм си някаква мазна баничка да ям и кола с захар, за да ми идва енергия, да ми дава сила. И имам помощници, всъщност аз съм помощник на Пламката, защото той е майстор, аз не съм. Такерите малко не вършат работа, които имаме с Пламката, ама нищо, здраве, не? Здравето на
Семейството пиете шуменско. Пийте от домашно шуменско. Няма правим реклама, от домашната ракия. Виж, фокусира лицето на Наруто, твоето лице не ще я фокусира и баси камерата. Да я удари ли смята? Мисля, че работата е много добра. Ема сърнички и моя. Браво! Ние сме един отбор, истински отбор майстор и чирак. Аз съм чирак. Идвам си. Мане, много миришко тук, човек. Мачка и Гришо, би ги то скоро. Пламката и той много добре се справи, особено искам да ви покажа с кое се справи най-добре. Там най-добре са всичка нещата. Пламка, няма ли едно пълно, нещо? Ти мръдна ли, брат? Ти мръдна ли, маняк? Днеска е голям празник. За хората, които не знаят, може да ви кажа. Днеска е огромен празник, Свети петък. Не, аз мисля, че просто е време вече да си ходим. Време е да си ходим, брат. Просто излязах от пътя. Ако аз съм китаеца, ти си За първи път правих и каси на врати с вари с цимент. Има и доста по-лесни и по-добри начини за направянето на този майсторлък. Няма значение, че е криво. Важното е, че аз съм го правил. Я да тествам на малко по-голямо пространство. Я да видим. вие си те работили. Я си би путката май най-сега. Я да видим. Знаеш какво искаме сега? Сега искам да се хлъсне и да падна на врата. Поврат. Трябваше да се хлъсне, бе. Бат Георги, лъзгам са. Мислих, че е малко по-меко. Продължаваме яко, дори вече направихме още няколко шперплата. Пламка, трябваше днеска вече да сме завършили абсолютно всичко. Абе, не е сигурно. Баси работа, човек. Аз май никаква лампа никога не съм махал. Нищо съм завършил това. Нас не обучаваха в Холандия да сме ръководители. Не съм учил да съм жичкаджия. Ето, сложил съм я сравнително направо и в центъра. Викам, че не светна, ми свети само долу. Че много добре, бе! И съм тук до картата на World of Warcraft. Снимай, ама, гледай, снимай се, снимай. Много хубаво. Много хубаво. Може би виждате тук щангата, с която правя мъртва тяга. Тя около... Колко трябва да е? 20 плюс 20, 40 и щангата 15 кг. 55 с муж и щангата да е 20 кг. С 60 кг правя мъртва тяга, просто защото никога през живота си не съм правил и сега все още се уча. Дори 60 кг може би е прекалено много за мене, защото е много важно да оправиш техниката. Тая лежанка, в първия момент, в който я видях, си казах, това нещо трябва да го имам в залата. Много е хубава и сега ще я видя най-накрая на живо. Дайте ми една щанга. Сега ще дигне 150 кг. Чувствам се аз като скалата. Тая лежанка без майтап, голяма работа. Регулира се и от двете страни. Супер удобна, супер качествена. И започва да работи. Ето, дори смених и ключовете. Много хубави ключове сложих. Страхотни са. Тая тоалетна още не съм слагал бойлерчето, защото може да се наложи да мием с маркуче тук стените и всичко. И просто маркуче не може да се пъхне. Но имаме си контакт, водоустойчив, имаме си и ключ. Като стане време за 2 минути работа, ще махна този екран и ще сложа новото с бойлерчето. Друме, влизане в жигула, влизане в багажник. Его, преспокойно, жената може примерно да... Може да затвориш. Гледай, Коста! Връщаме си касетката обратно. Тая е малко съм я продали, изчупена, обаче не е проблем. Нека ме боли! Много хубава работа. Чай да прибирам касетката. Оп! Забрах обаче да взема кърпа за предното стъкло, защото имаме малко проблеми с парното и се запотява. Ама ще се справим. Ето, щом Найто талисмана е с нас, няма никакви проблеми. Айде! Да го духаш! Направо ще ми запръсне смехурника от смях. На заводите малко по-бърчко ги взема с 50, примерно 60. И Найто да запази баланс, да го поглеждам, направо се пръсвам от смях. Гледайте сега. Айде, Найка, вземаме завой. Кожен салон, всички екстри. Цвети, на тебе харесва ли те? Само да не повозиш малко. Когато кажете, ще ви повозя. Трябва да я настъпила. Ама той мога да занастъпи.
Виж. Стига. Имахме проблем вчера, жигулата му остави на пътя. Обърнахме и бяхме на Баир, пуснах я по инерция. Стигнах почти до вкъщи, оставих я, дигнах капака. Всъщност един Маркуч се е бил извадил. Пъкнахме го обратно и потеглихме. Влюбих се в тая кола. Маркуча, дето е от помпата към карбуратора. Той ми е проблема и вчера той излезна. Това ако беше BMW-то да ме остави на пътя, после трябваше да викам рапатрак. Не мога да го пусна по инерция. Не може да го обърнем. Ще да се чудя какво да прави. Това го обърнахме, поправихме го за 15 минути и готово, газ. Потеглихме, сега пак го правим. Ванка, трябва да стигнем до Момчиловци обратно с тая кола, разбираш ли? Влизай има пътна помощ. С пътната помощ. Даже 2 има. Сега ще направим с тия 4 на мотора. Аз ви предлагаме така как сме тука. 4-мата, искате ли до Слънчев бряг да е сега? Айде. То няма какво да работи. Дай само през къща я взема банския. Абе, няма голи, бе. Голи по пъток. Масо. На минимума. Нищо, дано да издържи. Стига, бе. Дрифт. Гледай, се помалям много вари, брат. Мале как съм мирса на съединителни на кол да решим. Стой повече. Така на скорост. Няма на скорост. They see me rolling. They waiting. Чима е гъчна. Дрифтинг па. Мисля, че тунинга е много доволен. Ама знаеш кое, трябваше да изгаси паровете нагоре, бе. Майка му стана то за това нещо. Ама как да качи горе, стана му неудобно, дигна ръка на обърна как надолу. Искал се вижда горе по-правилно към главата, да се удариш и това. Нещо издрънча. О, момчета, капе яко. Ама то чакай, то минахме по водата. Чакай, мале, направо се насрах. Разбираш ли? Его, няма проблеми. Грешката, той и ръчна, бе. Ръчната свети, той модерна кола. Виж никът на рележителя мой, докато натискаш седните спирачка да подаваш. Е, много ясно. Гледай. Искам пак да начелиш към. Молете се. Бре, как го оцелехме да го... Чай са. И ще успеем да стигнем. Примерно с 200-300 лева, ако наливаме през целия път. Не, трябва да я оправим днеска, така ли? Не, няма да я оправиш. Ама ние сме добре, ние сме живи и здрави, това е най-важното нещо. Да видим какви са пораженията отдолу. Пораженията не са много. Някак може да се оправи. Так почнем да вървим на квалификации в Монако. Еми, нищо, другия път. Сега Ванката ще оправи. Браче Зена. Не, тапанак, поне някой да беше пил нещо да си изми ръцете. Вари си изми газа с нея, бе. Не, дай да долием, бе, дай да долием тяната спасено ще руса. Има. Да из... Чакай, бе, ще лържа през тиглича си. То са аптечка, писи. О, контакт. А то не е пуснато. Ракетата. Аптечка, какво си мислиш, има нещо с нея? Много си мазен със тая цигара, честно ти казвам. Две седмици си карах колата както трябва. Веднъж я дадох на Иван да я покара, оттам аз се заребих колко бързо може да върви с 60, 70, 80 и ето какво става. Майката е Благодаря ти на тебе, между другото в точния момент срещнах. Хубаво капе.